С богата програма Ямбол отбелязва празника на града. Музикантите от легендарната група Диана Експрес събраха хиляди на концерт в Ямбол тази събота. Цигулката на световно известния Васко Василев и гласът на Деси Добрева взривиха снощи публиката на препълнения с хора площад на града в два последователни концерта. Ямбол отбелязва празника си на днешния Свети Дух. Денят започна сутрин на света литургия в най-стария храм в града, Света Троица в квартал Каргун. На площада пред общината се състоя тържествен ритуал по издигане на знамената. На тържествена сесия на Общинския съвет бяха връчени отличията по повод празника. Хореографите и създатели на танцов ансамбъл Ромбана, Румен и Майя Тодорови станаха таз годишните носители на наградата на Ямбол. Със званието почетен гражданин на Ямбол бяха удостоени предприемачът Сашо Дончев и художникът Георги Зайков посмъртно. Денят на Ямбол ще приключи с концерт на Николина и Мария Чакърдакови, чието песни ще бъдат съпроводени от неврокопския танцов ансамбъл и празнична заря.